Нека всички ние съберем около коледната трапеза, нашите близки и роднини, да бъдем заедно в навечерието на тези светли християнски празници. Желая ви много здраве, благословенна Коледа, а на скъпите ни деца, великотърновчетата, нека да бъдат послушни, да имат една наистина щастлива Коледа и да получат най-хубавите подаръци от дядо Коледа. Весели и благословенни празници на всички вас желая!